Здравейте, здравейте на всички! Аз съм Антонета и се надявам, че вие сте добре и че продължавате да инвестирате в любимите си компании. За тези, които все още не са започнали, се надявам да ги мотивирам. Наистина искам с тази поредица от видеа как изглеждат моите портфолия тук в телефонните ми платформи, да ви мотивирам и да ви покажа, че не е толкова трудно и че не се изисква висше образование да инвестирате. С това показвам как се движи пазара, аз какво научих по пътя си. Но първо е много важно да ви кажа, че аз не съм финансов съветник, само споделям моя личен опит с надеждата да ви вдъхновя. Да започнете и вие да инвестирате, дори с малки суми, като 100 паунда, 100 евро или $100 на месец. И така, отварям първото си портфолио, това е тук в eToro. Защо е eToro? Заради всички мои приятели тук в YouTube и в социалните медии от България, защото е по-лесно да се наистина да си отворите сметки тук в eToro. Така, значи, ако разгледате, ето тук, аз съм инвестирала, отваряме, 46 533 долара. Profit and loss за последните 5 години е 9000. Пазарът е нагоре и надолу и виждате, че доста се променя. Ако следите всеки месец, виждате как те се увеличават или намалят. Скоро не съм добавила, не съм депозитвала допълнителни сумички тук в eToro, но в момента изглежда добре портфолиото и аз искам да се концентрираме отдел по отделно на всяка една компания. Първо, нека да разгледаме NVIDIA. NVIDIA започна отново да се вдига. Компанията е лидер в AI чиповете и графичните процесори. Много силен растеж и огромен потенциал. Финансовите резултати достигнаха до 130,5 милиарда, което е увеличение от 114% спрямо предходната година. Тук говорим за предното. Все още очакваме до другата седмица за първото тримесечие. Но това са от предните резултати от предната година. Печалбата на акциите на EPS е 2,94, нараствайки с 147%. Има силно търсене на AI чипове и облачни решения, особено с новата архитектура Blackwell. След това продължаваме към Google. Всички знаем кои са Google, стабилна технологична компания, особено с развоя на AI и облачните услуги. Техните финансови резултати за първото тримесечие на тази година са 90,2 милиарда долара, увеличение от 12% спрямо предходната година, което е чудесно. Ръст в търсенето, YouTube рекламите и облачните услуги. Минаваме към една от моите така хубави попадения, Palantir. Е уникална компания в анализа на данни с договори с правителството. Имат потенциал, но и голяма волатилност. Финансовите им резултати за първото тримесечие силно търсени от правителствени и корпоративни клиенти. Компанията повиши прогнозата си за приходите за 2025 до 3,89 до 3,9 милиарда. Техните основни фактори са нови партньорства в областта на AI и отбраната, включително с Divergent за подобряване на веригата на доставки. И нашата любима Мета платформа за първите Q1 резултатите, нетната печалба е 16,6 милиарда. Увеличение от 35% спрямо предходната година. Само си го представете, 35%. EPS е 6,43, позитивно. Знаете, че ако е негативно, не е добра компания, но ето тук вече трета компания, ви казвам, че тяхното EPS е позитивно. Основните фактори – силен ръст в рекламните приходи и фокус върху AI инициативите. Shopify, друга хубава компания, Q1 приходите нараснаха с 27% спрямо предходната година, стигайки 1,74 милиарда долара. Свободният паричен поток беше 15%, отбелязвайки седми пореден тримесечен период с двуцифрен свободен паричен поток.
Въпреки силните резултати, акциите спаднаха поради обновена прогноза за 2025, която инвеститорите възприеха като предпазлива, но въпреки всичко, аз продължавам да инвестирам в Shopify. Така, Amazon отново гиганти в своя сектор. Amazon и Meta показват силно възстановяване. Amazon финансовите резултати за Q1 са 155,7 милиарда, увеличени от 9% спрямо предходната година, EPS 1,59, ръст в облачните услуги и международните продажби. Една от новите ми компании, в които инвестирам тази година е SoFi, модерна финтекс платформа. Следя отблизо, вярвам в бъдещето й. Финансовите резултати за Q1 рекордни приходи от 772 милиона с нетна печалба 71 милиона. Те отчитат рекорден ръст на членове и продукти, като EBITDA нарасна с 46% спрямо предходната година. Berkshire Hathaway, класика, знаете, инвестираш в мъдростта на Уорън Бафет, който дочух, че ще се пенсионира. Финансовите резултати на Q1, оперативната печалба спадна с 14% до 9,64 милиарда, главно поради застрахователни загуби от пожари в района на Лос-Анджелес. Интересното тук е, че компанията продаде акции на стойност 4,68 милиарда, включително пълно излизане от Citigroup и намаляване на позицията си в Bank of America. CrowdStrike е една компания, в която инвестирам последните няколко години. Финансовите резултати за първото тримесечие, приходите нараснаха с 33% до 921 милиона долара. Интересното тук е, че компанията беше понижена от анализатори преди публикуването на резултатите, което доведе до спад на акции с над 1%. Salesforce, CRM, финансовите резултати достигнаха 9,13 милиарда, увеличение с 11% спрямо предходната година, което е супер. Оперативният паричен поток нарасна с 39% до 6,25 милиарда, показвайки силна финансова позиция. Coinbase, модерни компании в киберсигурност, CRM и крипто. Ето го, Coinbase ми е 300, виждате тук, наистина имаме така доста голямо увеличение. Финансовите резултати за Q1 са компанията публикува писмо до акционерите и проведе конферентен разговор на 8 май 2025 година. Интересно, тук, което се случва, тук е въпреки предизвикателствата в криптопазара, Coinbase продължава да се фокусира върху разширяването на услугите си. Тесла Маесла, моята любима Тесла. Значи, аз за първи път продадах много мъничко от Теслата, не съм си затворила позициите тук, много малко в другите си портфолия, защото очаквам, че ще има малък спад. Не, че ми трябваха парите, просто реших, че ще продам мъничко от Тесла. Тук не съм си затварила позициите на Тесла, но съм си затворила на няколко други места, но съвсем мъничко. Говориме за по някакви 5-6%, 10% максимум. Финансовите резултати, продажбите в Китай са спаднали с 24% спрямо предходната година. Въпреки това, акции се покачиха с 44% след отчетите на Q1, благодарение на оптимизма около AI и роботиката. Илон Маск обяви значително възстановяване на търсенето и потвърди, че ще остане CEO за следващи 5 години. И аз, понеже много вярвам в Илон Маск, аз продадах, но чакам удобен момент да започна да си закупувам отново. Просто реших съвсем така внезапно да продам мъничко и да добавям, когато акциите паднат. Така, ако започнем да разглеждаме, ако мънем малко по-надолу, да не обръщаме внимание на всички акции, няма възможност. Аз искам да ви кажа, че държа тук 50 акции, което е прекалено много. На всички други, и в моите обучения казвам, че около 20-25 максимум. Много е трудно да се поддържат 50 компании, но
тук съм го направила, за да ви показвам. По принцип и Уорън Бафет купува много, но все пак той има и армия от анализатори, които да помагат. При мен е малко трудно да ги следа всичките компании, но въпреки всичко съм решила, когато науча нещо ново, поглеждам компанията, решавам дали ще инвестирам в нея и добавям. И съм добавила тук, за да ви показвам. По принцип, другите ми портфолио са не повече от 25 компании. Така получаваш по-голяма и възвръщаемост. Apple, вие всички знаете, че приходите нараснаха с 4% до 124 милиарда, с EPS от 2,40. Интересните новини тук са в Индия. Приходите от iPhone нараснаха с 28%, позволявайки на Apple да изпревари Samsung на този пазар. Ще видим какво ще се случи с тарифите, с санкциите, които се налагат от правителството в Америка, но аз съм убедена, че Apple ще се справят с всичко. AMD, това е компания, която сега тук съм си добавила съвсем наскоро в това портфолио AMD, а в другите портфолио имам AMD, когато съм си я закупила за 4, 14 и 10 долара, така че се наслаждавам на много добри резултати и продължавам, мисля, че AMD, аз съм сигурна, че тази година и до година AMD ще се развиват още повече. Финансовите им резултати са много добри, достигнаха 7,4 милиарда първите 3 месече, с нетна печалба от 709 милиона. Интересно е, че AMD отчете силен ръст в облачните и AI сегментите, като продължават да конкурират NVIDIA в AI чиповете. Другото, което можем да отворим вече и портфолиото си в в другите ми две, тук, ето вижте колко са много, за да ни анализирам всяка една компания. SMCI не искаме да коментирам. Много зле се представи менеджмента тук на тази компания. Нямам думи, така че абсолютно не добавям. В момента задържам. Абсолютно никакво добавяне. Мога да си добавям в Nike, ELF непрекъснато добавям, защото е една от любимите ми компании, която също ми направи парички. И така, сега, ако отворим портфолиото ми в Freetrade, мога да ви кажа така добри новини за Freetrade. Компанията я придобиха от IG Group на 1 април 2025 година. IG Group придоби Freetrade за 160 милиона. А това придобиване предизвиква смесени реакции сред инвеститорите. Ранните инвеститори от краудфандинг компаниите получиха възвръщаемост, докато по-късните инвеститори претърпяха загуби. Промоция за края на данъчната година 2025, при внасяне на 5000 или повече в ISA или SIP акаунта до 5 април 2025, потребителите получават безплатни акции на стойност до 2000, което е супер. Така, финансовите резултати също са добри. Сега, тук ако разгледаме различните ми компании, които няма да повтарям, като NVIDIA, Palantir, Berkshire Hathaway, абсолютно няма смисъл да ги повтарям въобще, защото наистина няма смисъл да говорим за тях, но искам да разгледате. Тук съм отворила това портфолио отново 2020 година с 11 000 и виждате, че съм с 20 000 нагоре. Тоест, отварям портфолио с 11 000 преди 5 години, сега съм с 20 000 нагоре. Разбира се, че това не говорим за докато не продам, това не е печалба, докато, също ако съм на загуба, пак не е печалба, защото не се продават акциите, но ето вижте, да разгледаме само да ви покажа NVIDIA 1000%, Palantir 500%, Qualcomm 50%, 110%, 85%. Виждате процентите как върват.
Така, сега, ако ние разгледаме на Qualcomm, компанията, финансовите резултати тук отчитат много силни резултати, надминавайки очакванията както по отношение на приходите, така и на печалбата на акция. EPS възлиза на 2,16, а приходите достигнаха 9,39 милиарда. Какво е интересно за тях, че върна 2,7 милиарда на акционерите чрез дивиденти и обратно изкупуване на акции през 3 месечето. Т.е. те си изкупуват акциите обратно. Така, IBM, какво мога да ви кажа за IBM? Финансови резултати. Приходите нараснаха с 1% до 14,5 милиарда, като софтуер сегмент отбелязват ръст от 7%. Свободният паричен поток също се увеличи значително. Те продължават да се фокусират върху хибридният облак и AI решенията, като софтуерен бизнес сега представлява 44% общите приходи. 3M, финансовите резултати за 3M са коригираната печалба на акция възлиза на 1,88 долара, а приходите достигнаха 5,8 милиарда. Компанията потвърди прогнозата си за 2025, като очаква коригиран EPS между 7,60 и 7,90. 3M предупреди за потенциален негативен ефект от търговските тарифи, който може да намали печалбата на акции с 0,20-0,40 долара през 2025 година. Така, нека тук да изкоментираме ELF. Аз също така ще изкоментираме и FUBO. Така, сега, нека да се спрем на ELF. Предстоящите резултати. Компанията ще обяви финансовите си резултати за четвъртото тримесечие на фискалната година на 28 май. Очаква се да продължи тенденцията на растежа, като анализаторите прогнозират EPS от 2,37 за фискалната година. Така че това е доста интересно. И ако се спрем на FUBO, финансовите резултати, компанията отчете приходи от 416,3 милиона, което е с 3,5% повече спрямо предходната година, но под очакванията на анализаторите. Нетната печалба възлиза на 188 милиона, отбелязвайки значително подобрение спрямо предходната година. Интересното тук е, че приходите не достигнаха прогнозите. FUBO надмина очакванията за печалба на акции, отчитайки 0,02 спрямо очакванията 0,03, но това, което искам да ви кажа, това е една спекулативна компания. Аз много малко инвестирам. Ето вижте, тук са 36, но имаме много мъничко на други места в FUBO по 1000 паунда, защото вярвам в бъдещето. Интересна компания. Надявам, че менеджмента няма да ни разочарова, но това са спекулативни с много малък процент инвестиции, така че си заслужава, нали, да се рискува по мъничко. Който не рискува, не печели. Така, другото ми портфолио, тук мога да ви кажа, нали, ако разгледате вече различните компании тук, които са при нас, всяка една компания си заслужава внимание. Така, ако влеземе в другото ми портфолио, така, също интересно портфолио в Trading 212 с 30% възвръщаемост. Вече съм много доволна тук. Успях така да си повъзвърна позициите. Няма да се спирам нито на Microsoft, нито на Netflix, нито на EO Beauty, но мога да ви изкоментирам така някои компании, които, ето ви, например, какво да кажем за Макдоналдс, финансовите резултати Q1 2025, компанията отчете EPS от 2,67, отговарящи на очакванията на всички анализатори. При тях интересното е, че те отбелязват спад от 3,6% в продажбите на същите магазини в САЩ, което е най-големия спад от началото на пандемията. Компанията прилага стратегии като меню за дребни суми, за да привлече обратно клиентите. Така че трябва да се знае. Макдоналдс, аз имам много малко инвестиции в Макдоналдс, но те, освен че в храна, те имат големи инвестиции в имоти.
Така че това е хубавото при Макдоналдс и плащат дивиденти. Така, ако се спрем на JP Morgan Chase, финансовите им резултати за първото тримесечие, нетната печалба достигна 14,6 милиарда, 5,07 на акция, надминавайки очакванията на анализаторите. Главният изпълнителен директор Джейми Деймън изрази подкрепа за икономическите политики на Обединеното кралство и подчерта ангажимента на банката към растежа обучението в региона, което е много важно. Ето тук, ако обърнем внимание на BYD, това е Build Your Dreams, китайски отговор на Тесла, подкрепена от Уорън Бафет, един от най-големите EV производители в света, бързо растящ пазар в Азия. Microsoft номер 1 в AI, благодарение на OpenAI и Azure Cloud, дивиденти плюс стабилен ръст без аналог в кооперативния софтуер. Netflix. От стриминг гигант до продуцент на блокбастери инвестира сериозно в игри и AI анализ на съдържание, стабилен растеж след COVID-а, който имаха спад. Tapestry, модна компания, която притежава Coach, Kate Spade, Stewart, може да не ги произнасям добре, добра експозиция в сектора на лукса на разумни цени. Имаме iShare Physical Silver, обезпечен, това е ETF, обезпечен с сребро, чудесен начин за хеджиране срещу инфлация и нестабилност на пазара, алтернатива на златото. Отново Elf Beauty в това портфолио имам. JP Morgan, Johnson & Johnson, здравеопазване, фармация и потребителски продукти. Разделя бизнеса, за да отключи стойност за акционерите. Много стабилен дивиденд те дават. Zoom, имам го почти във всички портфолия и се надявам, че очаквам. Аз наистина се надявам, че ще стане нещо голямо чудо, защото ние продължаваме да си работим онлайн, продължаваме да използваме Zoom. От тях очаквам така добри интеграции с AI и все още имат много силна клиентска база те. Така, Walt Disney е една от любимките ми. Да искам да ви споделя, не знам дали съм го споделяла преди, но заради Walt Disney започнах да инвестирам. Много исках да имам акции в Walt Disney. Те са комбинация от миди, стриминг и паркове, все още се възстановяват, но имат мощна IP библиотека, Marvel, Pixar, Star Wars. И тук вече имам съвсем мънички компании, които са ми подарени от самата, когато някой от вас си кликне на линка, те ми дават по една мъничка компания и няма смисъл да се връщаме и да ги да наблягам на абсолютно всички акции. Сега, тук портфолиото е един пример за микс между стабилни растящи компании, плюс малко експозиция към метали и крипто, добре балансирано. Само внимавайте с прекалено много позиции. Трудно се следят всички, но за вдъхновение е перфектното, което съм направила. Винаги следете баланса между стабилни и спекулативни компании. Също така искам да се въоръжите с голямо търпение. Наистина няма бързи печалби. Ако някой ви обещава бързи печалби, няма такива. Винаги инвестирайте само това, което сте готови да загубите, особено при крипто и спекулации. Ако още не сте започнали и се чудите, започнете с малко. Започнете с индекс фондове, пасивно инвестиране. Когато натрупате увереност, преминете към индивидуални акции. И не забравяйте, аз правя въркшопове на живо в Лондон, може и на Zoom, както и онлайн класове. Следващи са през юни и юли. Включете се, потърсете ме, ако искате да се учите заедно с мен. Но отново казвам, аз не съм финансист, аз просто споделям това, което аз знам и което съм научила. Искам да бъдете търпеливи и дисциплинирани, да вярвате в финансовото си бъдеще, също така да продължавате напред и забравих да ви покажа и Coinbase. Ето как се случват нещата, 329% тук. Но, отново казвам, че
трябва да инвестирате това, което всъщност може да загубите, но ако инвестирате пасивно и ако сте търпеливи, никога няма да загубите, напротив, ще продължите, ще сте само на плюс във вашето бъдеще. Аз искам да ви благодаря, че отделихте време да бъдете с мен днес и искам да продължаваме напред, да се развиваме заедно, да се вдъхновяваме заедно. Всички вие заслужавате да инвестирате в бъдещето си. Заслужавате да имате пари, заслужавате да инвестирате в нещо. Няма как да стигнете до независимост, до финансова независимост и финансова свобода, ако не инвестирате. Така че от мене благодаря ви, живи и здрави и очаквайте включването през следващия месец, 5 акции за месец юни. А също така ще започнем и малко по-подробно да разглеждаме различни акции и как да инвестирате. Аз ви благодаря, че бяхте с мен и съвсем доскоро живи и здрави на всички.